в водата и са се превърнали нещо уникално, част от атмосферата на Калофер на Йорданов ден. След малко ще прозвучи Василкината песен, очаква се да хвърлят кръста и този кръст ще бъде даден на най-малкия, който ще бъде подаден от някои от жените, които са наредени горе на Калоферци са първи в реката. И това беше тяхното желание. Традицията им да остане истинска такава, каквато да могат десетилетия. Боговленския ритуал да хванат кръста. Дори е трудно да се коментира според мен, защото песен като че ли за първи път е пеят по този начин, изключително тържествено и удовлетворено всичко, което се случва. Много пъти сме виждали пиянски истории в хорото, на хора, които не са от Калофер, които като че го разваля кой да я вземе. Тази красота няма кой да я вземе. И когато бъде изчистен, поставя тази красота с хората, които обичат България, с хората, които обичат България, почитат традицията и няма значение колко е студено във водата, а са вътре. При мен е Стоян, не знам къде отиде. Стоян е победител от фермата, който е облечен, приготвил се, дошъл на носия, добро и специално заради нас. Добро утро, че всички виждал ли си го това на живо? Какво ти е на душата сега? Душата ми тръпне, в очакване да влезем и ние да изпитаме чувството. Влизал ли си във водата? Никога не съм влизал в Марица. Влизал съм в Марица преди 20 години. Съм се хвърлял на Йорданов. Тогава не съм влизал в водата. Може да дойдеш от тази страна. Само внимавай да не влезем по-рано. Идвам след малко да влизате в кръста. Поп Тодор в момента е на платформата и може да видите, наистина всички са в очакване на това да бъде хвърлен кръста. Какво ти като гледаш всичко това, което се случва? Радостно ми е, че има момчета така и спазват традициите. Добре, че ги имат такива хора. И ние трябва да продължим. И децата са във водата, направо това ме радва. Искам да влеза аз да изпитам това чувство. Почувствам българщината. Хвърляли ли сте за кръста до този момент? Фърлял съм за преди 20 години в Марица. От тогава не съм влизал в река. Сега би съм влез. Ето, сега Поп Тодор ще хвърли кръста. Най-дълго очаквания момент. Чакайте да се разберем. Чакай, колеги, не знам дали...
Значи ти избра, добре, значи ти избра много стрътни кичичко. Има ли ти нещо, кажи ми като влезеш, разболял ли си се до сега? Разболял ли си се до сега? Наистина до сега не съм бил болен. Защо така мислиш? Защо така мислиш? Защо така мислиш? Защото адреналинът те бива. И те дава да... Как сте? Честит празник! На всички празник! На всички здраве! Да сте живи и здрави! Я ни кажи, във фермата изпитвал ли си такива неща? На фермата май не беше толкова студено, нали? Казай, когато решиш, можем да излизам. Замръзнали. Още не. Да ти кажа честно, вече съм свикнал и не ми е толкова проблем да съм във водата. Подскача човек и се движи, щастието е много голяма, щастието също. Кална е Василкината песен, което всичко се случва тук, с хората, които идват и влизат с страст. Точно така. Точно така. И ще е още по-хубаво. Наистина научат всички стави преди. И всички всяка година, като че ли всяка година, всички пеят в момента. Всички. Става все по-хубаво и по-хубаво. Честит празник! Не те чух. Кажи ми какво е за калоферци тази традиция? Всяка година става по-хубаво според мен, независимо, че има много според мен, независимо, че има много хора, които идват от други места. Да, така е. Калоферци се държим. И този път беше изпълнена наистина по удикален начин. Този път наистина продължава така. Кой хвана кръста? Малко дете на него го дадоха. Излиза ли музиката вече? Кажи ми
Страхотно е. Страхотно е. Еуфорията е врата и не съм чувства. Това част ли от българското според теб? Част ли от българското според теб? Изкривява ли се традицията с времето? Изкривява ли се традицията с времето? Как се казваш? Как се казваш? Стоян Живи, здраво свини за много години.